Ленко, какво ще направим тази вечер, нали? Ще танцуваме, ще пеем, ще кове до зори. После ще се нове сънища цветни дори. Здравейте, аз съм Васко Кръпката и първо ще свира, после ще говоря. Любов и пари, две неща, дето все не знам. Любов и пари, две неща, дето все не знам. Печел съм и съм губил, накрая винаги оставам сам. Бутилка празна, а в джоба няма пукнат грош. Така и без гадже, това се казва тъжна нощ. Не искам, мила мамо, да съм Рокфелер, нито Гаврош. Аз искам само приятел верен в труден ден. Аз искам само малко надежда и за мен. Да съм обичан, да съм нужен, да съм свободен и обикновен. Yeah. Бутилка празна, а в джоба няма пукнат грош. Така и без гадже, това се казва тъжна нощ. Мила мамо, да съм Рокфелер, нито Гаврош. Животът горчи, като бира с изтекал срок. Животът горчи,
когато фанта си стекал срок. Ще послушам малко блуз и ще помня този мъдър урок. Този мъдър урок. Започнахме предаването "Карай да върви". Това е блуз по телевизия СКАТ с един автентичен, класически, натурален, архаичен български блуз. Ние всяка сряда тук се събираме, дами и господа, за да видим как е българската музика, как е българската жива музика. Свирим блуз, рок, метал, прогресив, пънк, ска, реге, свинг. Тази вечер ще свирим автентичен блуз. Архаичен, традиционален. Има приятели, които срещаш през годините, пътуваш с тях, живееш с тях, свириш с тях. Допираните точки се увеличават, някой път намаляват, изчезват, пак се завръщат. Но най-важна е музиката, която ще остане някой ден. Има приятели, които не си познавал никога и само като го видиш за първи път ти си викаш: то човек, имаме допирни точки. Такива приятели имам тази вечер на гости. Това са Драган Милев Дари, художник, блусар, музикант, шофьор и какво ли още не. Стар познайник, стар приятел от началото на зараждащия се блуз в България. И най-новия ми блусарски приятел Еро Турка, който е финландец. Той е от Финландия. Обаче разбира български, внимайте, всичко разбира. Добър вечер. Добър вечер. Дал Бог добра. Ето. Добре, момчета, много благодаря, че се съгласихте да дойдете да ни посвирите вашия блуз. Вие сте. Това е вашия концерт. Дами и господа, Дари и Еро. Така, какво и стана се? Бойкотираме. Може би е последното свирене на тази хармоника. И на нея. Имам приятел, стар приятел, по-стар дори от мен. Когато бях дете, ме носеше на раменете си и затова видях надалеч.
Истински приятел. Когато няма какво да каже, мълчи. Когато има, казва го без да лъже. Той е черен и сияещ, дълбок и безкраен, тъжен и щастлив. Аз съм само щастлив. Той е спокоен, защото най-лошото вече му се е случило. Аз съм свободен, защото няма какво да губя. Той е силен, защото е чист. Аз съм само богат. Мога да се правя на учен с учените, но с него съм само поет. Той обича изкуството в себе си, не себе си в изкуството. Не търси признание. Именно заради това не може да му бъде отнето. Не искам от него невъзможното, защото възможностите му са неограничени. Той има късмет, че е велик. Аз имам само късмет. Моето име е Дари и означава войн. Неговото име е Блуз и означава път.
sun gonna shine on my back door someday. Well, now I ain't going down to the big road by myself. Well, now I ain't going down to the big road by myself. I can't carry you, I'm gonna carry someone else. Well, now the good book tells you, reap just what you sow. Good book tells you that reap just what you sow. Well, now the good book tells you, reap just what you sow. Благодаря. Това беше едно парче от Томи Джонсън. Много старо парче и има хиляди различни варианти от тая песен, който се казва Big Road Blues. Коя година това беше? Аз мисля, че 30 и нещо. 30-те. Да. Следващото къде беше? Сол, обаче турба. Да. Моя важен инструмент. Следващото парче се казва Walking Blues и двете момчета свирят. И Мъди Уотърс свиря Walking Blues и Робърт Джонсън, който е тук. Не знам ако има картина от Сон Хаус. Имам в момента я оставих в клуба на гости. Специално малко. Но и той свири същото парче. Walking Blues. Обаче, може би, моята версия е по-близо на Мъди Уотърс. Сън Хаус, значи не е отрадно да свири от тази компания, от тази тройка. Да. Той е като сеньор. Да. Woke up this morning, feet round for my shoes. I can tell about that I got 'em on. Oh, walking blue. Well, now, woke up this morning, feeling round for my shoes. I can tell about that I got them all walking blue. Some people say to worry, oh, blues ain't bad. It's the worst old feeling I'm most ever had. Well, now, some people say to worry, oh, blues ain't bad. It's the worst old feeling, hey man, I most ever had.
nothing but a low down, oh, shaking chill. If you never had them boys, I hope you never will. Well, now, losing nothing but a low down, oh, shaking chill. If you never had the boys, I hope you never will. Well, now, I leave it this morning if I had to go ride the blind. I've been mistreated and I sure don't mind dying. Well, now, I leave it this morning if I had to go ride a blind. I've been mistreated, I sure I don't mind dying. Втор. Втор. Едно втор. Мерси, мерси. Фенове се появиха. Сега Сега се поканим Васко на нашата кухня. Добре? Да, ако искаш сам. Кухня. Иначе нямам. Китарка. Това е... Чакай. Лаби мол. Аз мисля, че може да... Китара не е добре, за това е много такава. Която на нас? Уважаеми зрители, вие сте с предаването Карай да върви, това е блуз. Тези момчета сега тук импровизират, както чувате, автентичен блуз, в която нала ще свирим. Минор или мажор? Той сега ще го измисли. Това е Лаби мол мажор, обаче от Робърт Джонсън, може би не знаеш, е Come on to my kitchen. А, да, знам ти него, да. Това лаш го? Да, С четката и... О, You better come on in my kitchen. You know it's gonna be raining outdoors. A woman I love took my best friend. That joker got lucky, stole her back again. You better come on in my kitchen. You know it's gonna be raining outdoors.
You know it's gonna be raining outdoors. Oh, do you hear the wind howling? Don't you hear the wind howling? You better come on in my kitchen. You know it's gonna be raining outdoors. When a woman gets in trouble, everybody throws him down. Looking for a good friend, none can be found. You better come on in my kitchen. You know it's gonna be raining outdoors. Трето парче. Каш. Не си от преброяването. Каш. Hello, y'all. I'm Sugar Blue, and you're listening to Vasco Krupketa Blues Show. Keep swinging, baby. Че хубаво, много хубаво, страхотен кеф. Много благодаря, че сте тук, момчета, и че така, тихо, чувам ви. Ехо, тихичко. Си говорете. Добре. И така, дами и господа, това е предаването "Карай да върви, това е блуз". Този от Финландия, този от България. София, първи коридор. Дари, кажи, ти си автор на тези прекрасни картини, освен че си автор на две хубави деца. Хубаво, че ме... В смисъл официално по паспорт. Хубаво, че ме подсети. Значи тази година... На микрофона по-близичко. Тази година ми е юбилейна. Направи си го така да ти е близо. И така мисля, че добре. Или? Още малко. Една идея. Още тук? Да. Чакай, да се забуда. Така? Да. И този каталог си го направих сега по повод изложбата, която спретнах. Покажи го така да се гледа. То няма откъде да се купи, иначе къде ще се гледа. Раздавам го само на приятели. Това е изложбата, която кръстих Every day I have the blues и така 50 години. Така че това е моят подарък за теб. На 50 години? Аз като бех на 50 години, какъв кеф. И вътре е този текст, който почти почти прочетохме, да. Там. Ето, дами и господа, има си книжка с картинки. С картинки, да, част от тия картинки са зад нас в момента. Това е... Ето го, Бъди Гай. Примерно. Бъди Гай, както... Ето го. А иначе в студиото ти гостуват Уили Диксън, Робърт Джонсън, Мъди Уотърс, Сипи Уолъс и Пинк Андерсън. И Мисисипи Джон Хърт. Ето отпред. Ти ги рисуваш на стари дъски, такива стари врати, прозорци. Да, идеята дойде от това, че снимките, които си нося оттам обикновено, са все на фона на разни бунгала, тухлени стени и такива се порутени интериори и екстериори. И всъщност си казвам, какво да ги рисувам тия дъски отзад, сега като мога да взема готови дъски. Да. Обработвам ги, грундирам и се получава едно доста здраво изображение всъщност. Така на пръв поглед може да ти стои. Преди да те попитам кога и как ти дойде идея да ги рисуваш, кога и как ти дойде идея да слушаш блуз, как се докосна до блуса, кога и как става това? Тук има пръст родителите ми.
по-точно майка ми, защото това е музиката, с която тя се веселеше преди години. Ние с нея, както казват и нейните приятели, си имаме общо детство. Тя е по-голяма от мен с 15 години. Общо детство. Да. И да, очетава си едни старини да имаме. Продължаваме да играем рок-н-рол заедно. Ти знаеш. Значи майката те разтури. Тя е причината основната. Пък в последствие си дал сметка, че това си е моята музика. Всъщност много бих искал, примерно, да свира на гайда, да пея народни песни, ама какво да правя? Сега като не се родих в планината, родих се в града, където друга е културата просто. Друга е акустичната среда. Да говорим, че оная акустична среда, в която пък ние отраснахме, тя беше малко навъпреки на действителността. И ние затова се обърнахме към нещо, което беше забранено, може би. Ама аз мисля, че и в момента сме навъпреки на действителността и в момента музиката ни помага да сме навъпреки. По-късно разбрахме, че навъпреки са били самите американци, които са правили тази музика и тя е била забранена там не по-малко от тук. Да, по друг начин. Не са ги убивали в лагери за тази музика, но все пак е била забранена наистина и била преследвана и понеже черна и така. В лагери няма, на полецата си били. Да. Къде повече да отидат? Еро, по-близо до микрофона, моля. Какво правиш тук? Живее тук. Живееш? Учване на история, жена. Една българка, която учи в Финландия театъра, режисура на театъра. И там срещнаме една кръчма в Каллия и сега съм тук. Стана любовта. Да. Добре, от колко време си тук? Сега е 3-та година. И как говориш български? Къде го научи това български? По кръчмите или? Не. Вкъщи говорим на български, на финландски също говорим, жена ми говори на финландски. Обаче много ми помогна руският език, защото аз учих в Русия и живея там 6 години. 6 години си бил в Русия. Вече не мога да говоря на руски. Не съм забравил, обаче български е прекалено близо и там. Да, близо е, да. Нямаш руски акцент. Нямаш. Рад съм. Вкара някоя дума от време на време. Как е добър вечер на финландски? Hyvää iltaa. Как? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Добре, добър вечер. Добре, и кога срещна Булуса? Как стана твоята среща с Булуса? Аз беше може би на 13 години. Баща ми много строго слушаше само класическа музика. И ние имахме представа, че в радио примерно само свират класическа музика, защото тези други канали бяха блокирани. И само класическа музика. Да, просто не чухме нищо друго. Обаче имахме един съсед, който много обичаше блуз и пада един пластинка, плоча от Мади Уотърс, разбира се. Мади Уотърс, този господин. Господин Маккенли Морганфилд. Да. Чес дабл албум. Чес Рекърдс. Да. И много обичам и днес тия песни. Беше просто късмет. И чрез този съсед слушах и Junior Wells и там най-добрите хармоникари. Започна да свириш на хармоника. Да. Това е първият инструмент хармоника, след това китара? Не точно. Аз започнах от виолончел. Там беше доста музикално семейство и родители ми много там буташе да учим различни инструменти. Обаче там започнах класическа музика, обаче на 13 години точно хвърлих чело
Да, когато нещо е задължително, нямаш. Сега предполагаме, имаш друго отношение към класическата и обичаш класическа, както и аз не съм предполагал, че ще обичам тази музика, сега я обичам. Но когато е задължителна... Добре. Дари, ти какво си завършил? Завършил ли си музика? Аз по отношение на музиките... Не, художествено. По музиката знам, че не си... Не, по музиката имам какво да се похваля. Какво съм в оркестъра, духови оркестър на училището. Всички сме свирили в духови оркестър. Ама не знаеш на какво съм свирил. На какво? Познай ли? Свирил си на големия барабан. На чинелите. На тубата. На баса. Не, но те още малко ще се доцелиш. На валдхорн. Значи първо на кларинет, после на бас флигорн. Бас флигорн. Добре, помниш ли си партията на Тих Бял Дунав? На бас флигорната ли? Да. Не помня. Добре, помниш ли основната, защото аз съм свирил на цук тромбон и цял живот си помня партията. Да. Изпей Тих Бял Дунав и аз ще изпея партията на цук тромбон. Там три. Дай то. Тих бял Дунав се вълнува, без лошови. Високо го взе. До ден днес ще си спомням партията на цук тромбон. Но само това знам. Добре, това го пропускаме всички. Нещо много любопитно да ти кажа. Това ще е интересно. Защо записах обаче това? Защо записах в оркестъра? Защото не знаех нотите. А беше известно, че тези, които са музикантите, даскала не ги изпитва. По пеене. Той също е учител. Да. И всъщност... Писаха тройка. Каква тройка? Шестици, всички музиканти са шестици. 3 години му свирих в оркестъра и накрая той му разкри, че не знам нотите, защото бяхме избягали от репетиция, той влезе ядосан, днеска каза, че изпитвам само музиканти. И когато видя, че съм си надписал нотите, той с имената отдолу. До, ре, си, фа. Той направо побесня. Добре, че би звънец, тогава не знам какво ще се случи, но после каза, че много са го лъгали в личен план и не го преживял тежко, но професионално не може да понесе, че той 3 години имал музикант, който не знае нотите. Аз тогава обаче не знам откъде бях научил, и ми викам, те повечето музиканти по света не знаят нотите. Така е. Да, и сега цялата съвременна музика на практика се инспирира точно от ония третия свят, който не знае нотите. Да, тия всичките тук, дето съм сложил, предполагам, че той ги е знаел. Там... Уили Диксън, как мислиш? Не е ли? Не мисля. Не, но наистина той останал в историята като автор на много велики парчета. Много хора дори не знаят, че той е автор, както и Робърт Джонсън, както и... Добре, сега какво ще свирите, момчета? Още едно от Кое? Робърт Джонсън. Дайде. Тази, искам да кажа, че звучите много автентично, ти имаш страхотно автентичен глас, направо ти си едно истинско откритие за мен, а тази китара сигурно останала от Робърт Джонсън. От колекцията на Дари. Тая гитара вече не помня от коя количка на кой цигани я задигнах преди време. Така ли? Задигнах условно каза. Дал съм сигурно 10 лева. Много страхотна китара, автентична. Дами и господа, предаването е Карай да върви. Това е блуз. Тази вечер сме автентичен, архаичен блуз. Сол ли беше? Чисто нота. Само да друг клас победявам. Само да. Ето. Еро си настройва китарата на автентичния строй на Робърт Джонсън, който е отворен строй за информация на китаристите. В случая от сол. Early this morning, when you knocked upon my door,
morning, ooh, when you knock upon my door. And I said, hello, Satan, I believe it's time to go. Me and the devil was walking side by side. Me and the devil was walking side by side. And I'm gonna beat my woman until I get satisfied. Well, now she don't say why that I would dog her around. Oh yeah, she don't see why that I would dog her around. Must be that old evil spirit so deep down in the ground. It may be my body down by the highway side. You may be my body down by the highway side. So my evil spirit can't get a greyhound by that ride. Thank you. Китос. А сега Какво беше? свирим едно парче от Сон Хаус. Сон Хаус, който е голям Учител на Робърт Джонс. Учител или влияние на Робърт Да, Джонс. да. Той, когато беше малко момче, той гледах Чарли Паттон, Сон Хаус, Той се учи от тях. свирили, учих. Легендата казва, разбира се, че той отиваше на Crossroads. Да. Да, учи от дявола, обаче. Аз мисля, че Подписа и от Сон договор. Хауса малко учи. Не сам подписа договор с дявола. Велик филм е това. Господ. Така. Сега един много важен инструмент. Ранният блуз, който беше и практичен за прането. Washboard. Той и сега е практичен, да ти кажа, като пътуваме чат-пат по планините, той си влиза в употреба. Знаеш колко хубаво се пере в река на такова нещо. Толкова чищав.
слушалки съм взел, че този път се оплета. Downtown, when you do anything wrong. Downtown, when you do anything is wrong. Downtown, when you do anything is wrong. They sure put you down on carnival. I was the baby my mama's arm. I wish I was the baby my mama's arm. Wouldn't be here working on the carnival. I wouldn't be here working on the carnival. Wouldn't be here working on the carnival. Да. Лъжи се. Къде се скри специалист? Винаги нови аранжименти се появяват. Всеки път. Свирим ли още едно? Айде, че. Sugar Mama. Sugar Mama, о, yes. Това много сладко парче за сахарната майка. Да, за сладката майка. Сладката майка.
sugar mama, sugar mama. Sugar mama, please come back to me. Oh yeah, sugar mama, sugar mama. Sugar mama, please come back to me. Well, now bring me granulated sugar. Sugar mama, try to ease my misery. You know I need my coffee sweet in the morning. And I'm crazy about my tea at night. Oh, you know I need my coffee sweet in the morning. And I'm crazy about my tea at night. You know if I don't get my sugar 3 times a day, ooh, I just don't feel right. Well, now they've been bragging about your sugar. Oh, yeah, they've been bragging all over the town. Oh, yeah, they've been bragging about your sugar. Sugar mama, they've been bragging all over the town. You know you got a kind of sugar, sugar, baby. Ain't no one else got but you. Give me that sugar now. Oh yeah, sugar mama, sugar mama. Oh, won't you tell me where's your sugar from? Oh yeah, sugar mama, sugar mama. Oh, won't you tell me where's your sugar from? Where's it from? You know it's from way down in Louisiana. From your sugar daddy's sugar farm. How you doing? This is Brian Lee coming at you from that Louisiana swamp down where those alligators play. And hey, you are listening to my man Vasco Krupka, his fabulous blues show. Turn up that radio. Кажи кръпката. Кръпката. Виж как хубаво казва кръпката. Браво, момчета! Много беше автентично това. Само с хармоника. И с тази обясни, това е дъска за пране, дами и господа, която
На времето са започнали да... Ти не слушаш? Разказали вече, да. Разказа за Много е екологичен. Няма нужда от тока. Няма нужда от ток, да. Когато бяха Екологична перална. Еди Флойд. На микрофона трябва да го говориш това. 99 като бяха тук Blues Brothers, Еди Флойд тогава, нали, помниш, че ме изкара с тази дъска? Да. Не с тази, друга бях тогава. Но той погледна и каза, знаеш, че майка ми 30 години пере само с тази дъска. Е права. Да. И гледаш такова умиление. А на нея пише 1843. Дай си каква дъска има. А тази дъска Тя е по-нова, но тя пак е намерена от битаците. не е българска, защото Не. нещо пише Към Мемфис, Чикаго, да. Оттам ги мъкна, макар че такива дъски ги има и по Европа, но пак трябва да се търсят много. Даже и по Русия ги има, и там се прави с такива. На практика от стария свят отидат в новия. Не са измислените. Покажи този инструмент. Най-новият ти инструмент. Капачки от Фанта. И от бира. Не само. Има и Гинес даже. Тук да не казвам повече. Специално заради това гостуване го направих това. Веднага дължа да подчертая, че видях преди години такова нещо на Жоро Ангелов, перкусионист. На ум. И неговите бяха много повече и всъщност звучат още по-интересно, като са повече. Ама само толкова намерих сега. Вече да знаеш, ако си правиш такова, с повече капачки трябва. С повече капачки. Да. Не, просто ще ти намеря още капачки. Сега, като ходим до Германия, ще се върнем и ще внеса капачки. Това е хитро, с капачки от където ходиш от навсякъде. Аз, когато беше малко момче, ние колектирахме тези капачки от бирени бутилки, които нашите родители пиеха. Да. И винаги подариха, ако бяха някъде там в Германия или различни страни. Помня сте Старо Прамен. Ние играехме на тези, като тези беше войски. Да. И така, прави се всички, които как се обърнат, те са мъртви. Те са мъртви. Трупи събират се. И Старо Прамен беше най-якото. Той винаги останало последното. Бияч. Генерал. Браво. Айде утре ще ходим във фирмата да играем. Да играем на капачки. Не съм чувал за така. Ние не сме играли на такава игра. Ясно съм. Ние си капачките ги целихме с топчета. Или на стрелбищата ги целихме с въздушни. Да, но това е хитро. Трябва да ме научиш тази игра. Штрак е, която... Най-интересното е, когато има дуел, там остават двете. Само двете, там. Добре, ето научихме една нова игра, дами и господа. Вие сте с преданието Карай да върви, това е Блуз. Може да пуснем телефони, ако някой иска да се обади и да пита нещо господин Еро Турка и господин Драган Милев Дари. Обръгнали сме на всякакви въпроси. Да. И така, харесва ли ти в България? Какво харесваш и какво не харесваш в България? Много ми харесва тук, честно говоря. И така как ние сме с жена ми доста кулинарни хора, много ми харесва българска кухня. Аз сам вече мога да правя много добро шкембе чорба. Шкембе чорба? Да, много обичам шкембе. Аз не обичам. Ти обичаш ли шкембе? Не. Едно време да, но аз от 20 няколко години съм вегетарианец. Имаме зрител, здравейте, добър вечер. Извинявай, запомни си приказка. Ало? Слушаме. Ало, да? Ти чуваш ли нещо? Ало? Ти си имаш слушалка ли? Не, от тук трябва да се чуем, но не става връзка. Ало? Ехо. С монитора не го чувам въобще. Ало? Да, чуваме. Здравейте. Добър вечер, Васко. Добър вечер. Николай се заважда. По причини малко късно включих, но просто нямам думи. Аз съм, както казано, простичко, 6. Може ли малко да вдигнете по-силничко да се Аз съм просто изумен. Толкова съм възхитен, че просто нямам думи. Единственото, което мога да кажа, браво. Други думи, всеки думи биха били излишни. Нека да кажа за господин Турка, че ти си музикант и си син на музиканти. Това е човек, който е музикант. Да.
И просто толкова съм възхитен, че каквото и да кажа, така смутен съм. Знаеш, че друг път съм по-много словен, но този път просто думите. Благодаря. Музиката сама говори за техния талант и качество. Благодаря. Благодаря за обаждането. Ето, получихте едно обаждане. Добре. И какво беше? Какво харесваш и какво не харесваш в България? Значи харесваш Много и харесвам. вече можеш да правиш кембечурба? Да, И- природа много ми харесва, разбира се. Я кажи, в Финландия кой е най-високият връх? Най-високият има 1200 може би. Там най на север има една. А обикновено те са така В Финландия? 800 метра примерно. 800 метра е предимно така. Да. Няма Вика, много предимно равно е. върхи. Много Това е езера. интересно. Аз съм запомнил Финландия като много планински, много гори. Аз съм минавал веднъж през Финландия. Но нямате такива високи планини, така ли? Си би близко до границата, сигурно. Да. Аха. Съседите вече са И високи. какво не харесва, много трудно да кажа, обаче разбира се, самото общество, държава, има някакви неща, които още могат да развиват. Обаче, много ми харесва, че хората тук повече, когато няма социална добра система, хората помогат един друг. Всички имат вече своите връзки от роднини. Да. Всички знае някой лекар, примерно там, или човек, който може да поправи помогне. машина или там. Или да помогне. Да. И това малко в Финландия липсва, защото там вече... Да. Да. А как си обясняваш това, че в България всички са толкова лошо настроени към нашия живот, толкова зле, толкова обръщат внимание повече на лошите неща ли? Не мога да разбера. Всеки ден ме среща някой приятел, който казва, че това не може да продължава. Това е толкова лошо. Това е... казва, аз имам депресия за това. Имаме зрител, извинете. Помисли за това. Ало, да, здравейте. Добър вечер. Да, добър вечер. С кой говоря? С водещия на предаването човека, който отваря вратата. Аз съм Васко. Вас е здравей. От Разлог се обаждам, Гранчаров, доктора. Ей, докторе, как сте в Разлог? Точно за Разлог си говорихме преди да почне предаването. Днеска трябва да им свирим блуз кабинета. Кажи ми нещо на разлочки. Айде се. Нема главаме на разлочи. Много ми е драго, че виждам и Дари. Не съм го виждал от 1000 години. Поздрави. И направо бех много приятно изненадан, като прочетох днеска в социалната мрежа, че ще участва в твоето предаване. Специално за това останах, въпреки че невероятно ми спи това блуз, дето показаха, ми напълни душата. Много се радвам. Как сте в Разлог? Има ли сняг? Има около 3-4 см сняг, температурата е около минус 5 градуса, кучетата са гладни и така. Вият на вуци. Кучетата вият на... Псетата вият на вуци. Мани. И са много чужуци. Благодаря за обаждането. Поздрави на Разлог. Живи и здрави, лека работа. Работа. За нас това е удоволствие. Добре, Дари, ти какво работиш? Портрети на блусари. Има ли хляб в България за художници? Да, които аз съм един от малкото, които живеят от блуза в България, не знаеш ли? Да. Успяваш да се прехранваш, така е? Всъщност, Храниш двете деца. това ми храни двете деца, ама други въпрос е, че прави изложби навънка, така. Тоест, много се радвам само тук да си продавам картините, ама не стана често. Имаме зрител, извинявай. Здравейте, добър вечер. Да, това е много важно там. Ало, да, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Да, благодаря. Искам да се включа в... Да, в ефир сте, здравейте, директно в ефир сте, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Да, благодаря много. Значи първо искам да изкажем моите благодарности към Васко. Благодаря. Освен това бих искал да
изкажа наистина моите огромни благодарности към Турко. Наистина направи моята вечер. Страшно ми хареса и страшно се надявам Васко да пуска такива хора. Търса ги тези хора, обаче няма много такива автентични блусари в България. Всички бягат на някъде напред във времето. Един човек, който може да излезе и да изпее една песен акапела с хармоника, чисто в ефир. Ето го, тук имаме го тази вечер. Аплодисменти. Просто искам да благодаря. И аз благодаря за обаждането. Да, само с хармоника и с дъска за пране. Даже независимо, че му пречиме, пак и изпя. Да. Той е свикнал. Колко време? 3 години му пречите тук. Той сам си дойде. Вика, търся някой да ми пречи. А ти какво работиш? Аз си работя с музика. Обаче не точно блуз. Имам една група квартет на устни хармоники. Това основната група е финландска, се казва Сванг. Как? Сванг. Сванга. Да. Какво значи това? Но Сванг това всъщност не е финландският език, това е сванг език. И означава всичко прекрасно и уникално и такава. Къде са другите трима? Другите трима са в Финландия, там около Хелсинки живеят. Кажи им, че имат ангажимент да участват в предаването тук. Не става. Те не обичат блуз. Няма да свират блуз. Свират какво свирите? Добре. Те не много обичат блуз. И ние свириме повече, но наша собствена музика, защото почти авторска, кажем 80% авторски парчета. Може ли малко да ни покажеш какво? Много ми е интересно да чуя. Просто не мога, защото свиря на хроматична хармоника. Повече ето там всички аранжименти са само на хармониките. Има бас хармоника, акорд хармоника. И обикаляме света. Повече на голямата част от концертите са Германия, Франция, Италия, Япония. Летиш до там и се връщаш в България. Да. Аз отивам от тук и другите от Финландия. Това е интересно. Обаче хляб, ако питаш има ли хляб, хляб е много